Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал на този специален урок, който вие сами пожелахте да направя за вас. Ако е интересно и полезно съдържанието, което създавам за вас, ще съм изключително благодарна да се абонирате за каналът ми. А ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги оставите под това видео и аз ще отговоря на тях. Пожелахте да ви разкажа подробно за пластичната анатомия на лицето. Затова днес ще разгледаме ключовите външни части на окото и ще видим как правилното разбиране на тази анатомия ще ни помогне да ги нарисуваме вярно. Рисуването на лице изисква разбирането на всеки детайл, защото само така ще можем да създадем жив и убедителен образ. Ако желаем да се научим да рисуваме правилно лице, трябва да знаем, че пластичната анатомия е материя, която не може да бъде пренебрегната. Затова не забравяйте, че за постигането на добър резултат е много важно постоянство и многократни упражнения и тренировки. Основна форма и структура на окото. Започвам с по-твърд молив за по-светли линии. Намерих няколко различни по твърдост за следващ етап на рисунката. H3, 2B и HB2. Може би ще започна с този. Окото се основава на формата на сфера, което ще ни помогне да го изградим правилно. Сферата е леко изпъкнала отпред, където се намира роговицата. За да разберем как да я изобразим, трябва да видим откъде идва светлината и как пада върху тази сферична форма за създаване на сенки и отражения. Затова рисуването на окото не е просто въпрос на контур, а на разбиране на обемите и как те се поставят в светлосенките. И не само за очите се отнася това, разбира се. Клепачите са рамката на окото и са важен елемент при изграждането на дълбочина и изразителност. Горният клепач е по-голям и по-подвижен, а долният създава стабилна опора. Важно е да отбележим, че клепачите следват формата на очната ябълка и образуват извивки, които засилват изразителността. Когато рисуваме, трябва да обърнем внимание на тези извивки, които създават различните видове сянка. Формата на зениците и ириса. Зеницата и ирисът са фокусната точка на всяко око и централни за изразителността. Ирисът е с радиални ивици, които създават неповторим отпечатък на всяко око, докато зеницата се променя в зависимост от светлината, така както нашата рисунка. За да рисуваме реалистично, трябва да разберем как светлината пада върху ириса и създава отражения и отблясъци. Това е финален, но много важен детайл. Ще стигнем до тях. Ако ти харесва и е полезно за теб съдържанието, което публикувам в моят YouTube канал, моля, абонирай се за канала ми, ще ти бъда много благодарна и ако имате въпроси, не забравяйте да ги оставяте долу под това видео, за да може да ви отговоря. Слъзна жлеза и слъзна точка. Тези малки детайли във ъгъла на окото могат да придадат финалните щрихи на реализма. Слъзната точка е малка в длъбната, във вътрешният ъгъл на окото, а жлезата, разположена в горната му част, помага за увлажняването. При рисуване можем да добавим лек отблясък или сянка, за да създадем усещане за обем и живост на погледа. По-жив поглед. Ако обичаш светът на изобразителното изкуство, каня те да се присъединиш в моят безплатен телеграм канал Рисувай с Евелина, където ще получиш безценни знания и много повече информация във връзка с процеса на моята работа.
Веждите и тяхното разположение спрямо окото. Веждите са рамката на окото. Те го рамкират и придават индивидуалност на погледа. Тяхната форма, гъстота и наклон влияят на изражението и са особено важни при портрети. Следват костната структура на орбитата и могат да придадат различни нюанси на лицето – замисленост, сериозност или приветливост. За да ги нарисуваме правилно, трябва да наблюдаваме наклона и линиите, по които са разположени. Ето ги и така очакваните отплясъци в окото, които придават краен завършек. Това по принцип се прави с хлебна гума, но аз нямам такава. Това е единствената, която намерих, тъй като отдавна не бях рисувала с молив. И сега тепърва ще ви правя още такива видеа, така че отивам бързо да си купя след това видео. Ресници или така наречените мигли. Добавят дълбочина и реалистичност на окото. Те са вече финалната част на цялостният облик на окото. Разположени са по линията на клепачите и са по-гъсти в центъра. Вече като изключим тези изкуствени мигли, които си поставят много от моделите и хората, които биха искали да бъдат нарисувани. Рисуването им изисква прецизно, за да се избегне прекалена натовареност. Няколко правилно разположени и изразителни мигли или ресници могат значително да допринесат за характера на окото. И както виждате, всички сенки, които използвам, се влияят от формата, тази сферична форма, която има окото. Познавайки анатомията му, ние можем да я създадем. Затова е много важно да започнем първо да рисуваме геометрични фигури, чрез които да опознаем различните видове сянка и да можем да ги използваме. Хвърлена сянка, колонна сянка, бликове и така нататък. В процеса на работа виждате вече как тази хвърлена сянка от клепача на окото се е засилила и е създала нужната дълбочина, която ни е необходима. Когато имаме всички тези знания, можем да нарисуваме всичко, дори без да го гледаме. Както в момента аз създадах това око, без да гледам от никъде. То е въображаемо. Ако обичаш светът на изобразителното изкуство, канете да се присъединиш в моят безплатен телеграм канал Рисувай с Ивелина, където ще получиш безценни знания и много повече информация във връзка с процеса на моята работа. Ако това видео е било полезно за теб, абонирай се за каналът ми за още такива видеа. Ще очаквам долу в коментарите впечатления и въпроси относно този урок. Очаквайте следващия. Бай!